Ако не промениш нищо, как би изглеждал живота ти след една година? Преди да започна да спортувам, се чувствах много тежка, бавна. 10 години работех на компютъра почти без да ставам. Бях над 100 кг. Нямах енергия за каквото и да било. Заради килограмите, които бях натрупала, усещах, че съм постоянно изтощена и изморена. Не се чувствах добре в собственото си тяло. Отделях си твърде малко време за себе си и една вечер, лягайки си, получих сериозна паника атака. Имах опасения за здравето си и това ми пречеше да се отпусна и да работя даже добре. Не харесвах външния си вид. Имах ниско самочувствие. Чувствах се скована, нямах никаква енергия и се храних безразборно. Тъй като съм с автоимунно заболяване, което ме кара да се чувствам зле като цяло в тялото си. Какво казаха? Това не са специални хора. Това са хора, които просто спряха да отлагат. За първите 2 месеца или 3 месеца свалих почти 20 кг. Промяната се случи постепенно и непрекъснато се удивлявах как тренировките действат върху тялото ми. Когато човек се чувства добре в тялото си, то се личи и отвън. Тялото ми е по-мобилно, чувствам се много по-енергична и по-уверена. На 20 години не съм се чувствал така хората, защото никога не съм тренирал от друга страна. Промяната не е въпрос на желание, а на решение. Не винаги ние можем да се преборим с всичко сами. Осъзнах, че нещата се случват. Стига само да го поискаш, да проявиш достатъчно воля и постоянство. А пък ако намериш човек като Яни, който те преведе през този процес, тогава е неизбежно да не се получи. Много важно да има до теб човек, който знае какво прави, да можеш да му се довериш. Освен, че съм станала много по-уверена в себе си, започнах да чувам нуждите на тялото си, да спазвам обещанията, които си давам към себе си. Аз почнах на 49, сега вече го на 52 и наистина мога да кажа, чувствам се страхотно и никога не съм се чувствал по-добре, в по-добра форма от сега. Промени се стойката ми, станах по-подвижна, по-лека и харесвах това, което виждам в огледалото си. Станах една версия, която много повече приемам за себе си. Не дей да отлагаш, момента е сега. Действай! Първата крачка е най-трудна. Мотивирай се и се свържи с професионалист като Яни, който ще ти помогне. Стига оправдания. Няма по-правилен момент от сегашния. Това е най-важната стъпка – да започнеш. Тези хора избраха по-краткият и работещ път. Не защото са повече от теб, а защото просто решиха да бъдат водени от професионалист. Кандидатствай в програмата и ако мога да ти помогна, ще се видим от другата страна.